Здравейте на всички, аз съм Стефи и добре дошли отново в моя канал. В днешното видео ще ви покажа как бързо, лесно и вкусно можете да си направите кекшче, но в чаша. Коледа наближава и всички знаем, че по това време на годината обичаме да си угаждаме с най-сладките неща, които съществуват. И днешната рецепта няма да бъде изключение. Не забравяйте, ако решите да интерпретирате кекшето по свой начин, да ме тагнете в Instagram, защото ще се радвам да видя вашите творения. А до тогава, нека да видим кои са необходимите продукти за рецептата и да се пренасяме в кухнята. И така на екрана вече можете да видите точното количество от съставките, с които ще направим най-якото кекче. А това са именно брашно, захар, неподсладено какао, бакпулвер, сол, олио и прясно мляко. Необходима е порцеланова чаша, която да не бъде прекалено голяма. Ако имате подобна на тази, ще ви свърши чудесна работа, но дори да използвате по-малка, няма да имате проблем. Започвам да добавям брашното и какаото, които е хубаво да пресеете преди това, за да няма буци, след което добавям бакпулвера, захарта и солта. С тази дървена пръчица разбърквам добре съставките и е време да добавя олиото и прясното мляко. Можете да добавите по-малко олио и захар в зависимост от това какво вие предпочитате, а и освен това тези две съставки въздействат върху процеса на бухване, а млякото, което добавям, е с тайна температура. Разбъркваме всичко добавено, докато се получи еднородна смес. Много важно е да се разбърква отдолу нагоре, както виждате на екрана. Малко може да се поизморите, но пък ви гарантирам, че крайният резултат ще бъде много добър и ще ви хареса. След като сме готови, е време да сложим чашата в микровълновата. Моята микровълнова е с мощност 850 вата и сложих чашата за около минута и 40 секунди. При вас времето може да е различно и това зависи от мощността на микровълновата, която използвате, така че го имайте предвид, ако решите да си правите кекчето. Ето, виждате колко добре изглежда. Ще го оставя сега за около 5 минутки да изтине, след което е време за украсяване. Вие можете да използвате сладолед, пудра захар, сметана, всякакви пръчици, шоколадови бомбонки и подобни, за да украсите кекчето. Понякога обичам да го нарежа на подобни малки парченца и всяко едно да украся различно. Обичам да използвам пудра захар, сметана, тези шарени топченца и сърчица, но вие може и директно да си действате върху чашите, хем няма да цапате излишни чинии и хем ще си хапнете веднага от тази вкусотия. Хора, казвам ви, това е едно от най-вкусните неща, които съм яла напоследък, така че не пропускайте да си направите рецептата. Що се отнася до нея, аз не съм я измислила, тя не е моя, но се изумих колко бързо и лесно можете да си направите тази вкусотия. Спестява супер много време, особено ако вие сте от хората, които имат забързано ежедневие и нямат време да готвят. И се надявам това видео да ви е харесало. Ако това е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Също така кликнете и на камбанката, за да може тя да ви известява всеки път, когато кача ново видео. Ще се радвам да разбера в коментарите какво вие обичате да си похапвате покрай празниците. И с това се изчерпва всичко, което исках да ви кажа за това видео. Сега ще се отдам на моето кекче, а с вас ще се видим съвсем скоро. Чао!